почна от начало. Здравейте, приятели! Аз съм Тори. Аз съм Жули. И днес ще ядем мляко с Орио. Майнкрафт Орио. Защото просто нямаш друго Орио в магазина. Да, подпираме с телефона на чай, а не на пепелница, както винаги. Защо си сиво? Изглеждаш сиво и зелено. Айде по-бързо да отваряш като и Орио. Хора, много сме разликавани, защото просто преди това не можем да правим видеята като хората. То надолу има мляко. Да. Топкай. Малко стая пяна гадно, малко. Карай всяко такова. Тя е виновна. Защо? Защо? Защото сложи захар. Много е гадна тази. Благодаря и ти. Благодаря за комплимента. Аре, ма, по-бързо искам да ям Орио. Няма пък. Взимай си гадната пяна. Пишете в коментарите дали харесвате кей-поп. И коя ви е любимата кей-поп група? Blackpink, Stray Kids. И Blackpink и Hypen. На мен на първо място ми е Blackpink, на нея е Stray Kids. Ето виж, има мляко. Има. Просто ще махнем пяната. Много си. Какво? Нали не ти харесва?